Да днес играме тук с Воби Бо. Този Кенсър от телепорта. Ей, Кенсър! Майка му стана, аз избърках айтемите. Дебил. Това защото ми даде близкан. Да, да, да. Кой измите ми? Майката ми та е умори от кур. И какво сега има към? Абе, аз какво да дигам за първо? Знаеш какво ще дигна ето за трора? То това ще дига. Бате, как ще троля хората? Ау! Так. Стой тук, не са ни видяли. Дебил. Какво дебил? Ми затова трябва ми даваш блицкрак. А ти смело спреш да ме тролиш. Добре, добре, спирам. Янки дойде в града, як на своето пони. Бра. Отва ти си взел... Ти си взел лайта ми за сапорт? Да, точно. Това не е ли добре? Браво, момче, браво, браво. Ма не, браво. Това е тоя негър, бие демич. Бате, Кио, какво искаш? Какво? Ай, спри да ме тролиш! Сорка, сорка. Ти само ме тролиш, нещастник. Но е забавно. Да, много. Добре, бе, толкова прави шиманата мечка. Добре, сега. Какво е сега, като си дигна, ето отивам и изкъсвам. Аз по 100 героя на моят фана. Тук е Ривенка. Ти виждаш... Това, това заради мен е ли на гоце? Не, тъп ли си? И по принцип да. О, ето ти виждаш. О, фак. Ту е MLG. Ама умря, нали, бе, цигло? Е, това беше са добро. Е, да. Фарта да е, бе, майката. Е, нищо. Току-що осъзнах нещо. Мога правим ледена епоха. Рейнджо. Янки Дудъл е в града, ях на своите пони. Футбол, бе. Янки Дудъл е в града, ях на своите пони. Обича той с карини, да яде и ригатори. Ай, това вече не го оцелих заради тебе. Добре. Бам! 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 О, остави ми голем. Умрете от циганин, цигльо! Косо ти циганин ли си или си малко манга? Бам, о! Тук между другото аз трябва да се реколна след малко. Янки дуде в граде, як на своето пони, обичай да тебе и да пебе ригетони. Зен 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 зен. Абе, дали да билдам фул крит, трънда?
Ah, de Creed Trudor. Este é o Hulk. Vou dizer o Mas não há smisso. Não, não, deve andar aqui, Hulk, velho. Não há smisso. Zašto? Deixa eu te ouvir. Ti su ovo, ja zgi u celom. Mi dobra. Bam. I bam. Ledena epoha, bam, bam. I sad kvo bam. Bam, bam, bam. Bam, bam. Zabij, zabij. Bam. Аз си мислех хука, като тя беше пред мен. Бам, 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 бам. Стой надалеч, цигло! Видя ли го как, видя ли как я тронах? Бам! А не, фак, тук не я тронах. А, фак, фак, фак. Чакай, сега чакам, чакам да си. Айде, умря. Видя ли как взех асист? Фарта да убиваме. Аз вече си е мут. Аре дай. Трябва да целиш хук. Еми, малко е трудно срещу нея. Що? Да ти джебе матър. Аааа, не! О, то, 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 о, чек, чек! Какво? Ми много тъпо го направих тук. Не знам, бата, ама аз се връщам до спауна с 3000 гол. Чува се какво да билдвам. Чех това да, мана, за мен не ми трябва мана. И дали това не е той с плейовете? Здрасти, момче! Доки помощ, бе! Ами, чакай, аз тук убивам някакъв циганин. Няма да убиеш там. Няма да убия друг път. Но си ума умря. Нищо да, ама убих циганин. Ма и аз умрям. Еми, колко толкова. Вика, ти що умираш, бе, мамче? Не умрях, защото Брандо и Дей ме изнасили. Защо? Защо Брандо и Дей ти изнасили? Къде я знам? Защото си много сексапилен. Негри, мръсни, тъпи пачаври. Умрете от Густаво. Мексиканското копеле. О, какво прави то? Фак. А, тая е бахме майката. Как го взе? Със си. Оп. Той пиче в бъша там, между другото. Мисля, че има някой в този бъш. Или по-скоро няма. Аз съм го ставил. Целения. Коси ти обичаш и целенина. Ела тук, ела тук, ела тук, ела тук. Ела тук, бързо, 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 бързо. Ела, ела. Хуквай. Не, дай, не хуквай. Сега след много ще е фашут на Кейла. Няма го убиеш. Вау! Да стига. Съдаря го и става да има просто. Видя ли чиста работа? Като пълния българин съм. Здравей. Е, добре, добре, изчислено, премислено всичко.
Out of time for. What the fuck, по мисих си, че ти уби. Не, почти. Тя си отиде, латка. А, фък. Умряк. О, бро! Умря ли? Аз не. Аз не си... А, какво става, бе?! Човек! Аз си бях избягал! Аз бях сложил тук едно е и той не можеше да мине. И аз седях тук готов да си пусна да попна това цветето. Машиваното циглю! Их, бах ти мангал. О, аз стоям да взема ред бълбата, защото се изнервих. Какво искаш от мен, момче? Коси тук някакво мастери ми се даха. А фък и там ми се даха. Ха-ха! А, тука си. Да, тука съм. Е, фъка, шибания бърнал ви. Иначе си беше забавно. А, тази игра как и бягам на тъпанари. Много ли са тъпи? Но. Пуши колко, пуши колкото мен. Коси тъпанар ли си? Да, голям. Знаем. Верен отговор. H I J K L M N O P Q R S T U V W X Y Z A B C D E K F G L M N O P Q. То, какво си въобразява сега? Аз не мога да разбера, момчето. О, мастери. Рекони се, рекони се, рекони се, бързо, бързо, бързо! Еее, добре! Бати, сега ако ти затвориш и почне да ме върви на по 20 FPS и ще правя още по-добри плейове. Да, бе, ти ще ги правиш. Най-сап е Блиц. О, фак, та циганката. Виж, виж какво, виж какво правя тая. Ха-ха! А, так, так, колко ми ядоса на сама. Ааа, не! Ааа, не, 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 кажи честно, кажи честно, кажи честно! Това видя ли го? Не. Ей! Това беше номер едно плей. Хопала! Хопала! Аре да умираш шибаното живото! Пък. Много добре. Но то проблем е, че аз не искам да умирам също. Ай, сега на това ще му избягам така. А, не! Между другото, гледай, сега това как ще го убия. Боди, сега ти затвориш, спре да ми лаги. Ей, бях много близо. Маре, ар да не ми затваряш. Ама, добре брат, не ми, мен ми лагия ми цепи. Е, колко пъти цепи? Не ходиш на късо. Какво си фпс-а? А, там, а, той го уби, мърт. Е,
това ти говоря. Ниху. Ако трябва, затвори. Купи си компютър, купи си живот. О, вече имам статик шиф и си ебе майката. Виж колко ми пука, бе. Не знам. Тебе цигани. О, да. Аз съм голям цигли. Какво да си купя сега след драба до ниво да се купя? Купи си живот. Човек, виж ме, огледни ме. Чай да види, чай да реши кой си купиш. Погледни ме, погледни ме, погледни ме. Не мога. Да, фа, толкова съм набухан. Тук ли си, бе? Така не работи. Ево от. 9 КМС. А, чай, тук да стегнем малко, защото тази игра нещо не ме радва така как е бъде игра. Така, почваме да се стягаме. Започва операция с стегвация. Бати мечката съм. Thank you.
Ара, джиджи. Хора, това беше тази готина игичка. Надявам се, клипшо ви е харесало. Снимте за още такива видеа и дайте палец отгоре. И до следващия път. Бак. Мръсно.